Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви покажа как се прави миш-маш от пресовани лимецови ядки, залети с гореща вода, чушки, домати, ленено семе, риган, кимьон и ябълков оцет. Ще започнем с приготвянето на сосчето. Него ще го направим от ленено семе, кимьон, ригана, стривам го ето така. Този сос е подходящ за най-различни други салати. Много е хубав и лесен за правене. Слагам ябълков оцет на вкус. И тъй като лененото семе сгъстява, слагам и вода. И започвам да бъркам. Ето така. Ще добавя още вода. В здрав живот харесваме да правим рецептите с неекстрахирани мазнини. Олеа и зехтини, а ето така с ядки, в които магията на цялото семенце е в нашата салата или в случая гозба. Така, ето, сосчето е готово. Още малко вода, защото лененото семе поема. Следващата стъпка. Слагаме доматите в една купа. Добавяме чушките. Лимеца. Той е накиснат за няколко часа и така добре е поел вода. Време е да разбъркам. И накрая добавям и соса, който приготвихме. Финално разбъркване. И така нашата гозба почти е готова. Имаме един лимецово доматен чушков ленен риганов кимьонен миш-маш. Готово! Сега, преди да го опитам, ето в тази купичка ще си сложа една лъжица. Аз съм го опитвал много пъти, но сега пред камера да видя дали така се е получило добре, както всеки път. Едни деца ме научиха на следното стихче. На слънцето и на земята, на въздуха и на водата, на всички малки и големи същества, благодарим за нашата храна. Благодаря! Традиционно чудесен вкус. Благодаря! Всичко най-добро и до нови срещи!